Здравейте на всички! Да изтеглим и днешната карта от гадателската колода Сибила. Какво ли ще се падне за днес? Номер 12. Бухал, символ на мъдрост и прозрение, предвещава дълбоко разбиране и правилни решения в трудни времена. Който има да решава нещо и му е трудно, ще получи прозрение, Сибила ще му проговори, защото картата символизира и мъдрост, и прозрение. Това, което е било скрито, ще бъде разкрито. Ще разберете защо се случва всичко и какъв е начина да го решите. Хубав ден от Сибила и от мен.